Ще бъда максимално кратък. Много ми харесаха и съм съпричастен към изказванията на всички преди мене говорещи. Особено съм доволен на това, което си му каза, защото той така ми взе част от изказването, с което искам да ви кажа моето мнение и да не ви вдъхна голяма надежда, че има начин да се оправи. На практика истината е такава, че почти няма изход. Защо? Значи ние може тук сега да си говорим за история, знаем какво представляват ССК, никой не може да вземе тази история, не може да я промени. Същото и с Левски, и с Славия, и с Локомотив и така нататък. Вашата ситуация, в която сте в момента, защото при нас в Славия е малко по-различно, седат нещата, се повтаря историята, която се случи с Локомотив София. Дават им документи за подписване, за отдаване на спортните съоръжения под наем, като найма го определя не знам си кой, примерно областната управа или хора от Министерството, които отговарят за тази дейност. И това са такива найми, които просто са непосилни. Даже не се покриват симо финансирането от държавата с тия найми. Да се връзват двете неща. И тогава чух едно изречение от, не мога да цитирам името, защото не го запомних, не че го крие, от областната управа, че ние, спортните хора, не сме можели да си менежираме и да си управляваме спортните обекти. Разбирате ли, някой гений е дошъл там и той измисля как да ги прави тези неща, като въобще не се отчитат тези неща, за които спомена Жоро Калчев, какви пари са налети, за да оцелее тази спортна база до момента. Знаеме в какво да реже, повечето от вас тук си спомнят, че млади хора, които не знам дали си спомнят каква е била базата и преди 90-та година. Това са 22-3 години вече битка водиме на какво ли е било и с какви ли не партии, правителства, които минаха през този период от време. Защо нямам надежда? Значи, просто много мога да говоря по тези въпроси и ако имате някой въпрос, който на базата на моето изказване е предизвикал вашия интерес, съм готов да ви отговоря. Аз лично вече започвам да губя доверие и надежда, че нещата в България за спорта ще стъпат на някаква здрава основа. Не пресконференции, не знам си какво да правим, значи нещо друго трябва да правим, не само пресконференции. Защото ще видим сега какво ще бъде отразяването от тази пресконференция. Много интересно ще ми бъде какво ще бъде написано утре в вестниците или до вечера по телевизиите, различни, какво ще излезе и как ще бъде съобщено. Но за да си стъпи спортът, бъдещето на спорта, на едни здрави условия, трябва да имаме закон. В момента закона, който съществува и на базата на който ние си управляваме нашата дейност, не обслужва и не работи в интерес на спорта. И промените, които в момента са вкарани в парламента, за да се направят някакви промени козметични за този закон за спорта, пак не ги решават тези проблеми. Значи, сериозните проблеми си остават. Чухте си му какво каза. База, финансираме кадри. Не е нужно да си гени и да откриваме топлата вода за нещо, което е открито отдавна и е доказано. Ние научихме половин свет на различни видове спорт с наши спортни специалисти. Това е факт, който сега не искам да изборявам тук, че няма да ми стигне времето и ще забравя много хора. Значи нямаме закон. На какво да разчитаме това? В миналите години, като започнахме битките на различни нива с различни хора от Министерството, от агенция, от комитет, както се казваха в различните периоди от време нашите ръководители. Така хранех аз лично надеждата, че като дойдат други на власт и дойде един спортен ръководител на Министерството от нашите среди, ще получим разбиране и ще можем малко по-спокойно и свободно да си вършим нашата дейност. За съжаление това нещо не се получи. И пак си задавах за себе си въпроса, какво правим от тук насетне? Отговор сериозен не последва. Значи преди, Жоро не си спомням, 10 години или излезна или 8 или 10 години, това вие може да го проверите, журналистите или моите колеги, Европейска харта за развитие на спорта. Добре, светна ми някаква светлинка в тунела. Викам, значи на базата на това, че ние вече сме страна от Европейския съюз, ние сме принудени нашето законодателство на Република България да бъде съобразено с европейското законодателство. Както е в наказателното право, така и в спорта, така и еди къде си.
Защото до преди 10 години в нашето законодателство професия треньор нямаше. Това не знам дали го знаете. Значи спорта как се развива по някакъв изкуствен начин. СНО. Това ми е било надеждата. Европейска карта за развитие на спорта. Прочетете, вижте, не е апокривна литература това нещо. Това все едно, че сме го писали ние, нашите спортни ръководители от моето поколение или по-възрастното поколение. Това, което каза и Хранов, значи не говоря за някаква политическа нотка. Говориме за спорт. Спорта, верно, че има и политика в него. Много обичат много хора да се снимат по телевизия, в преса, журналисти, беседи, интервюта и така нататък. Но там е казано какъв е пътят за развитието на спорта. Не се ли промени закона, господа, скоро ще бъдем все по-редко и по-редко, като се събираме. Не мислете, че в Славия ние цъфтиме и всичко е по вода и по масла. Ние имаме едно преимущество пред вас, защото преди, сега сме 12, значи преди 16-17 години успяхме да вземем собствеността върху спортните съоръжения без земята. Така че поне от найма не ни товарят с найми. Сами се оправяме и се оправяме до това ниво, до деца. Без мъже, жени. Няма как да се прави високо спортно майсторство. Другото, което искам да споделя с вас. Аз до момента, като човек, който цял живот се занимавал само с спорт, никога с бизнес или с нещо друго не съм се занимавал. Да чухте ви един задълбочен анализ за представянето на Олимпиадата в Лондон. Тук сме хора, които с спорт се занимават. Значи, за мое съжаление, даже в моя приятелски кръг, в който аз се движа, където да кажем, аз съм човека, който със спорт се занимава, ама другите ми приятели не се занимават с спорт. Ние на маса, като седнем да пиеме по една ракия, правим по-сериозен анализ на Олимпиадата или на някакво спортно мероприятие, отколкото да се правят така наречени специалисти, в кавички. Това, което казва и Сашо Попов. Значи, правиме някакви планове за Рио де Жанейро. Ще правим и за следващата Олимпиада. Това са някакви съдища. Няма да стане. Значи, запомнете, дано да съм аз така в грешка. Бъдеще за спорта в този му вид, както си. С тези нормативни документи и всичко, което се спуска и с което аз съм запознат, не виждам как ще се оправят нещата. Вие поканихте ли днес господин Калчев да присъства човек от Министерството? Това не е покривна пресконференция, за да ги чуят тия проблеми, да чуят отново, не че не си ги чули. Те знаят там, ето те знаят, ето ние си говориме тук. Казах и пак искам да го навече. В момента най-вече ние сме се насочили към последния човек, който последната инстанция, който дека ние сме минали и сме се срещали и той и заедно, и отделно, и седем. Ние сме на трета тръжна. Един път какво виждам. Значи, за мое съжаление ще споделя още нещо с вас, така съм принуден да го кажа. Значи артисти и хората на изкуството, художници, какви ли не, излезнаха по-сериозни от нас спортните хора. Значи те успяха все пак да вкарат един закон за меценатството, една точка в техния закон, където пак нещо от малко има някоя фирма, някой спонсор да вложи пари в тяхната дейност. А при нас какво се получава в спорта? Раздели и владей. Английска поговорка, която от така много години е доказано, че е работеща. При нас се получава абсолютно също. През тези 20 години какво ли не направиха, специално в България, тук, да ни разбият, специално за София исках да кажа, да ни разбият тук Славия, Левски, ССК, Локомотив, Академик. Не успяха и с това нещо не могат да се приберат. И изглежда не сме удобни на много хора. А защо не сме удобни? Ами ако са лицата Хранов, Симеонов, Калчев или кой си ми хубаво, ставаме си отиваме. Ние не сме служени за тези длъжности, които изпълняваме. Тези постове. Да дойде човек, който може да я върши, да е удобен на еди кой си, но да не се пречи на спорта. Това, което ти цитира си за член 50 ли е там? Как е? Ами ние в София, това им го казаха и на областната управа и на Министерството и до ден днешен отговор не съм получил. В България, значи има закони за София, сигурно и за останалата част от България. Кой провинциален град или център искат наем за ползване на залата и то не знам как определят тия наем или взели какво си. Не само, че им дават базата,
да я ползват и им дават и пари. Допълнително, за да съществуват. София е единствения град, който не получават клубовете пари. Ние София, значи на какви закони взега слово? Значи за нас има други закони, които не важат тия закони, които важат за останалата част от България. Така че аз закон да мога да ви дам с вас съм, където мога да ви бъда полезен. Това искам да благодаря И ви благодаря за искам да благодаря на Владо Симеонов, защото ние много години тук с дружествата се събираме, отговорни за тази работа. Значи, това, което казваш, се дублира. Ние нямаме намерение да спрем. Значи, ние доста тук, 3 години, поне последното правителство, ние не сме имали такова и сега дума нищо. Опитваме с преговори, мирно, тихо не става, но ще направим сега. При такова правителство, ама някой да ни чуе. Да ни чуе, нека да ни чуят. С тебе водихме в парламента, тая комисия, там нека да ни чуят. Писахме, бърсахме предложение за закон. Понеже виждам, че колегите от журналистите всъщност сигурно имат други планове, ако някой има нещо да допълнително, доста теми засегнахме. Ако не, нали... Да. Емил Дяков, нова телевизия. Искам да ви попитам ви какво решение предлагате на този въпрос? Защото при настоящата правна уредба ясно е, че Министерството си е право. Аз ви чета закона, значи може ли да се чете закона, както дявол да чете Член 50 гласи, че безвъзмездно се отдават на спортни училища, държавни и обществени съоръжения. Значи, има ли в залата да тренират 400 ученика? Това училище има ли зала? Няма зала. Нека да... Може би да кажа, тук имаше едно изречение, което явно не сте чули. Значи, ние алармираме за тези проблеми и трябва да се събереме, т.е. държавата да реши как да ни бъдат разрешени тези проблеми, за да има спорт. На ЦСК, на Левски, на Славия. За да има спорт. Заради това е тази дискусия, за да ни чуят, за да... Ние на една среща с министъра преди една година точно това казахме. Няма нужда да се убеждаваме как няма да стане. Трябва да се събереме, да решиме как да стане, защото иначе няма да има спорт. И няма, след няколко години няма да ни задавате никакви въпроси, защото няма да бъдат адресирани към никого. Няма да има тук хора. Това е истината. И няма нужда да се крием зад буквата на закона. Ако трябва да промениме закона, за да има спорт. В частност ЦСКА.